И здравейте на всички, които ни гледате. Знаете кой съм, надявам се. И днес ще разкажем историята за как е започнал геймплей. Първо, един човек, по-точно старец, правил много тъпоти. Накрая решил да ги заснеме. 2 години след това се появил YouTube. И му дадал копирайт. После другите геймери почнат да правят собствени видеоклипове на игри, как играят и така нататък. И той дядо си останал сам в бизнеса и решил да ги саботира и направил втори YouTube, и който бил оригинален. И накрая той саботирал с мамците си. И това беше кратката история. Надявам се, че ви е харесала. Друг път може, например, утре да направим още една историка. И чао, бай-бай!